Никой от вас няма да предположи, че това момче от 20 години живее с тежка диагноза – детска церебрална парализа. Множеството операции, които е претърпял до момента, обаче не го спират и за миг от преследването на най-голямата му мечта – да бъде на боксовия ринг. Аз съм бунтар и ми е страст ми е да се боксирам, да играя, да надигравам. И въобще бокса е мъжка игра. Аз съм мъжкар отново. Имаше и много подигравки от страна на хора, които се опитват да ми се подиграват по някакъв начин. Именно подигравките мотивират Ангел да покаже на хората, а и на самия себе си, че не е по-различен и че силната воля винаги е най-добрият помощник. Така от 4 години Ангел заменя рехабилитацията с бокс. С много труд той успява да раздвижи и ръцете и краката си. Когато почнах да тренирам бокс, аз бях много, така да се каже, доста зле и почти не можех да се придвижвам нормално. С ръцете имах проблем. Когато почнахме да тренираме, беше много трудно, защото ме болеше абсолютно всичко. Обаче волята и сърцето и вярата, че ще се оправя по някакъв начин, когато тренирам този спорт. И когато изобщо правя нещо, което някой ми казва, че аз не мога да направя. Години наред Ангел и неговия треньор се борят той да участва в състезания. Идеята ми беше в началото, след като е инвалид, мислих да кандидатстваме, да участваме за пара игри, но с времето се заинформирах, разбрах, че точно за бокс не провеждат такива игри. Това обаче не спира ентусиазма на Ангела, напротив. Мотивира го да докаже, че наистина понякога стават чудеса. За неговото заболяване просто е невъзможното. Невъзможното правим възможно. Думата не мога в залата, която ги водя, не съществува. Чудеса наистина се случва. И аз съм един жив пример. А принос за това чудо има и големият Майк Тайсън, който е пример за младия боксьор. Той ми е на сърцето, обаче аз не съм в категорията и няма как да приличам на него. И макар за сега големият боксов ринг да е несбъдната мечта за Ангел, той ще продължава да тренира. Ще тренира, за да докаже, че волята и желанието могат да бъдат по-силни от всичко.